Здравейте! Казвам се Илияна Янева и съм учител по химия и опазване на околната среда. Днес ви каня на едно кратко, но вълнуващо пътешествие от големия взрив до ЦЕРН, където науката пише история. Ще тръгнем от безкрайно голямото, Вселената и нейните галактики и ще стигнем до безкрайно малкото, елементарните частици и загадъчния Хигс бозон. Всичко започва с един голям взрив преди 13,8 милиарда години. Вселената е била в изключително плътно и горещо състояние. Това не е била експлозия в пространството, а разширяване на самото пространство. И това разширяване продължава и днес. За части от секундата температурата се понижава и се появяват първите елементарни частици. 380 000 години по-късно се образуват първите атоми, а стотици милиарди години след това първите звезди и галактики. С времето, след милиарди години еволюция, материята се е събрала в огромни звездни градове – галактики. Във Вселената има над 2 трилиона галактики, всяка съдържаща милиарди звезди, планети и тъмна материя. Те са с най-различни форми – спирални, елиптични или неправилни, а между тях се простират гигантски космически разстояния. Една от тези галактики е Млечният път. Той съдържа над 200 милиарда звезди. Сред тях е и нашето Слънце – огромно нажежено огнено кълбо от газове. То съдържа около 99,8% от масата на цялата Слънчева система. Около Слънцето обикалят 8 планети – Меркурий, Венера, Земя, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун. Планетите са небесни тела, които не светят със собствена светлина, а те отразяват светлината от Слънцето. Третата планета е нашата планета – Земя. Тя е уникална с това, че в нея има вода в трите агрегатни състояния – твърдо, течно и газообразно. Освен това има подходяща атмосфера и условия за живот. Земята е домът ни, мястото, където науката търси отговори за миналото, настоящето и бъдещето на Вселената. За да намерят отговори, учените създават най-голямата лаборатория за физика на елементарните частици, а именно ЦЕРН. Той е основан през 1954 година край Женева, на границата между Швейцария и Франция, и днес е символ на международно научно сътрудничество. Често го наричат град в града, със свои подземни тунели, огромни детектори и хиляди учени от целия свят. Там се намира големият адронен колайдер, най-мощният ускорител на частици в света, който е дълъг около 27 км. Той представлява огромен подземен пръстен, разположен на около 100 метра под земята. По този тунел протоните се ускоряват почти със скоростта на светлината, за да се сблъскат в детекторите като CMS и Атлас, за да произведат условията, подобни на тези непосредствено след големия взрив. Нека да направим виртуална разходка из ЦЕРН. Тази схема показва различните експериментални комплекси и поредността на ускорителите, както и връзката между тях. Ще надникнем в CMS детектора. CMS, компактният мюонен колайдер, е един от двата големи детектора на големия адронен колайдер и можете да си го представите като гигантска камера, висока колкото 7-етажна сграда и тежаща около 14 000 тона, т.е. това е около 2 Айфелови кули. Той е изграден от множество слоеве детектори, всеки със свои специални функции за измерване на енергията, траекторията и типа на отделните частици. Колко невероятно е да се намираш на място, където науката буквално пише история.
Именно тук, през 2012 година, учените официално обявиха откриването на дълго търсената нова частица – Хигс бозона, известна още като частицата на Бога. Тя беше теоретично предсказана през 1964 година от физика Питър Хигс. Това е частицата, която създава поле и всяка друга частица, която взаимодейства с него, получава маса. Без Хигс бозона материята, каквато познаваме, нямаше да съществува, нямаше да има звезди, планети, нямаше да има и нас. Нека да припомним, че атомът е основната градивна частица на веществото. В центъра на атома се намира атомното ядро. В него се намират протони и неутрони. В ядрото е съсредоточена почти цялата маса на атома. Около него обикалят електрони. Масата на електрона е пренебрежимо малка. Тя е около 1 върху 1837 част от масата на протона. Направихме това пътуване от големия взрив през галактиките и нашето Слънце до ЦЕРН и строежа на атома, чак до откриването на Хигс бозона, благодарение на обучение, в което участвах. То се организира от Министерството на образованието и науката съвместно с образователния офис в ЦЕРН, Българската академия на науките и Софийският университет по национална програма Квалификация на педагогическите специалисти. Докоснах се до един свят, за който си мечтаех – светът на елементарните частици. ЦЕРН е една магия, която е за цял живот. Това е мястото на най-големия вакуум във Вселената. Бяхме толкова близо до най-студената точка – минус 271,3 градус Целзий, и най-горещата точка във Вселената с най-висока енергия – 14 телеволта. ЦЕРН е най-бързата писта. Скоростта на сноповете протони е 99,995% от скоростта на светлината. Стъпихме на 100 метра под земята. В ЦЕРН науката свързва безкрайно голямото и безкрайно малкото. И това е нейното вълшебство. Благодаря ви за вниманието. Бъдете и вие откриватели, защото, както ни казаха в ЦЕРН, бъдете носители на светлината.